Как да звучим като? Мака, няма да ги чака. За бита ще ни трябва... Излел е Делю Хайдутин. Нарязваме както ни е кеф, сваляме с един полутон, след това въртим, сучем, правим някакви магии и най-накрая цялото това нещо трябва да звучи ето така. В по-старите песни на Димчо има един много характерен звук. Той е нещо като опит на 3-годишно да имитира галопиращ кон. Наслагваме и още една мелодия, която звучи като прокапалата чешма на всяко балканско семейство. Нужен ни е и бас, който да ни гаделичка по петите, като го слушаме в колата. Мръсни барабани искам. Сега за текста. Димака винаги разказва някакви махленски истории и спомена някаква трева. Една от легендите разказва, че като малък Димчо е бил вратар. Докато е пазил, му е било толкова скучно, че е започнал да засажда разни растения на терена. Като малък пазех на вратата, защото бях дебел, но да засаждам в тревата беше моята цел. От тук реално се запалва и страстта на Димчо към градинарството. Отличен градинар съм, деда и Саша ти покажа. Отглеждам лютичушки, гьол съм даже на етажа. По този начин Димчо любезно снабдява целия град с пресни плодове и зеленчуци. Имам всичко, аз за всичка валенски келеши. Даже вчера пак посях. Като малък пазех на вратата, защото бях дебел, но да засаждам в тревата беше моята цел. Отличен градинар съм, гледай, Саша ти покажа. Отглеждам лютичушки, гьол съм даже на етажа. Имам всичко, аз за всички варненски келеши. Даже вчера пак посях 2 праскови и 2 череши.